Съвсем накратко ще представя резултата от вчерашната специализирана полицейска операция, която се проведе на 132-я километър на автомагистрала Тракия в района на град Пловдив. Около 19.45 криминална полиция град Пловдив първоначално спира и задържа два автомобила, Audi A8 и Mercedes. В първи автомобил се установи, че лице на 50 годишна възраст, Николай Д., превозва двама сирийски граждани от мъжки пол на възраст между 20 и 22 години с документи за самоличност. Във вторият автомобил Мерцедес, който е спрям по същото време, заедно с автомобил Ауди, е бил управляван от лицето Любомир И. на 33 години от град Костинброд. В автомобила са установени трима бежанци от иракски произход, отново с документи за самоличност. Около час по-късно, в същия район, на около 132 км, е спрян лек автомобил Пежо, в който се возят 4 лица. Три от лицата се установяват, че нямат съпричастност към така извършеното криминално престъпление относно подпомагането и превозването с цел пребиваване незаконно в територията на страната на чужестранни граждани. Едно от лицата от женски пол на 37 години, Калина И., от град Хасково, се установява по-късно и по съвсем сурови данни все още, че може би едно от лицата, които играят основна роля в така организираното превозване на бежанците от сирийски иракски произход в посока град София. Веднага след спирането на автомобила Пежо се установява, че има още един автомобил Ауди, който всъщност е бил пилотния автомобил. Същия е задържан, същия е спрян и лицата в него са задържани на изхода от град Пловдив на булевард Карловско шосе. В този автомобил са се возили три от лицата, които в момента се привличат като обвиняеми. Камен В. на 36 години от Костинброд, Делян На. на 31 години от Бургас и Анелия В. на 30 години отново от Костинброд. Камен В. Костинброд. Така. Не. Камен В. от Костинброд на 36 години, Делян На. на 31 години от Бургас и Анелия В. на 30 години от Костинброд. На последните три... Анелия В. на 30 години от Костинброд. Тези три лица плюс двамата шофьори на автомобилите Audi A8 и Mercedes, които посочих преди малко, към настоящия момент, заедно с едната от пасажерите в леки автомобил Peugeot, Калина от Хасково, се привличат като обвиняеми за извършено престъпление по член 281, алинея 2, точка 1, 2 и 5 от наказателния кодекс, които сега ще поясна, ако желаете. За това престъпление, което представлява противозаконно подпомагане на чужденци да пребивават или преминават територията на Република България с цел имотна облага, не по установения законов ред, се предвижда наказание в случая, когато е извършено чрез моторно превозно средство, както е в момента, спрямо повече от едно лице, както е в момента, и организирано от група лица, както е в момента, наказание е лишаване от свобода от 1 до 6 години и глоба от 5000 до 20 000 лева. Като моторните превозни средства, които са задържани и в момента в криминална полиция Пловдив, ако са собственост на обвиняемите лица и те бъдат признати за виновни, ще бъдат конфискувани в полза на държавата.
няма участие на полицейски служители, действащи полицейски служители. Подчертавам, действащи полицейски служители. А водача на един автомобил, Audi A8, с софийска регистрация, който беше оборудван с светлинен и звуков сигнал, такъв какъвто се оборудват автомобилите с специализирани режими на движение, и в случая водача, който управляваше този автомобил, в който се намираха и двама от задържаните арабски граждани, при неговото спиране на автомагистралата, същият използва и светлиния, и звуковия сигнал, като най-вероятно очакваше, че ще бъде пропуснат от полицейския служител и може би без препятствено да продължи посока град София. Това не се случи, автомобилът беше спрян, лицата от него бяха изведени и тогава установихме вътре арабските граждани и бившия служител на МВР, който управлява този автомобил. Този служител, така да го кажа, е напуснал системата на МВР 88 година. Същия е работил в една от специализираните структури на МВР и от тогава до настоящия момент няма данни той да е криминално проявен и да се е занимавал с друга противозаконна дейност.